Баскетболистите на Шумен гостуваха в Русе на Дунав в първия матч от новото първенство в А-група при мъжете. Домакините направиха жест и отложиха началото на срещата, тъй като играещият старши тренер на шуменци Янко Янков беше на семинар в Австрия и тръгна за Дунавския град с личния си автомобил веднага след като касна в София по обяд. Стартовата петица на Шумен беше Андрей Иванов, Андрей Джамбазов, Димитър Янчев, Янко Янков и Мирослав Денчев. Домакините пък бяха напуснати от елитни играчи и също заложиха на млади таланти от своята школа. Първата част завърши с точка аванс за гостите – 10 на 11. През вторите 10 минути шуменци добавиха още 8 точки в своя полза и почивката дойде при резултат 21 на 30. Предмената на баскетболистите от нашия град стана внушителна след изиграването на третата четвърт. В нея те вкараха 22 точки, а допуснаха само 10 в своя кош. При това развитие на събитията на игрището и разликата от 21 точки, Янко Янков даде възможност на всичките си състезатели да влязат и да трупат игрови опит. Минута записа и Александър Генчев, който през декември ще навърши 16 години. Самият старши треньор игра само 18 минути, като за това време вкара 12 точки, включително и 2 тройки. Дебют за шуменския тим направиха новите попълнения Андрей Иванов и Ивайло Джамбазов. Андрей, който играе в елитната група за Тунджа Ямбол, е висок 205 см и това сигурно ще допринесе за успеха в борбата по двата коша. Той е студент в Шуменския университет. В Русе центърът завърши с 3 точки. Ивайло Касабов вкара 7 точки, като реализира 5 от 6 наказателни удара, които изпълни. Ето и точковия принос на другите баскетболисти за отбора на Шумен. Андрей Джамбазов 4, Димитър Янчев 8, Мирослав Денчев 3, Атанас Колев 8, Илия Дечков 5, Калоян Георгиев 13, Виктор Серафимов 2 и Петър Абаджиев 4. За Дунав най-резултатен беше Николай Титков с 24 точки. Отборът на Шумен имаше предимство и в основните показатели за двубоя. При стрелбата за 2 точки шуменци вкараха 22 пъти от 47 опита и това е 46% успеваемост. Тройките бяха само 3 и тук процентът е 30. Изпълнението на наказателните удари също беше успешно. 15 от 23 или 65%. Баскетболистите на Шумен взеха и 33 борби, като тук отстъпиха на домакините, спечелили 36 борби. В неделя Шумен е домакин на Академик Варна. Матчът е от 17 часа в зала Младост. За разлика от други години, когато турнирът по всестранна езда в Шумен се провеждаше през месец май, сега домакинството е през есента. Заради изборите, тридневното състезание е изместено с ден напред. Трите дисциплини отново ще се проведат на уникалното трасе в гората Крайкабюк, което специалистите от Световната федерация по конен спорт в лицето на Ендрю Грифит определят като едно от най-добрите в света. Това е третият финален кръг на държавното първенство за юноши 14-18 години. Предишните две състезания бяха в Арбанаси и в Русе. Ще има и съпътстващи турнири за деца и аматьори. Утре, в четвъртък, е изпитанието по обездка. Тази първа дисциплина изисква особени познания и умения от ездачите и конете и понякога може да се окаже решителна за крайното класиране. Началото е в 13 часа. В петък е най-атрактивната надпревара – кросът кънтри. Крос дизайнерът Станислав Дечев вече години влага огромен труд, за да разнообрази препятствията и да ги съобрази с най-новите тенденции. И получава признанието и на състезателите, и на специалистите, и на зрителите. Сега трасето е едно, но отново има приятни изненади с нови препятствия. В събота след прескачането на препятствия ще бъде определен шампионът на България в тази възраст и неговите подгласници. Изпитанията в петък и събота започват в 10 часа. За сега е ясно, че шуменските участници ще са поне двама. Живко Добрев е представител на клуба по конен спорт Кабюк, а Желязко Димитров се състезава за ездовия клуб Шумен 2010. Двамата са участвали в националния отбор на тази възраст на международни турнири и в чужбина. Според един от организаторите, председателя на клуб Кабюк Даниел Радулов, след падналите дъждове трасето е отлично. Очакванията са участниците да бъдат поне 50-60 ездачи от всички клубове в страната.